Здравето ми заслужава само най-доброто. Казвам се Евгения Дончева и днес ще ви дам 10 топ причини, защо да инвестирате в уред за канген вода. Първо, компанията използва 99,9 медицински титаниеви плочи, покрити с платина. Второ, сертифицирано медицинско устройство от Министерството на здравеопазването и социалните грижи на Япония. Трето, единственият йонизатор в света, сертифициран с ISO сертификат 13485 за медицинско изделие в Япония. Четвърто, 50 години опит, японско качество и стандарт в света на йонизаторите. Живот 25 плюс години. Пето, произвежда 5 типа вода. Питейна вода, антисептик, чиста неутрална вода, вода за красота, вода за почистване и дезинфекция. Шесто, има 4 златни печата от Световната водна асоциация по качество на водата. Седмо, високи нива на водород, лечебен газ до 1,6 particle per million. 8. Одобрена и тествана от над 6500 японски лекари. 9. Машините на Enagic са ръчно изработени с най-високо качество. От началото до края процесът се извършва само от един техник. Фабриката се намира в Осака, Япония. Тя е сертифицирана за производство, разпространение и обслужване на генератори за електролизни води за медицинска употреба. 10. Уредите имат най-добрата система за самопочистване в индустрията и патентовано специално почистване. Мога да ви дам още много причини, поради които си заслужава да инвестирате в уред за канген вода. Благодарна съм на японската компания Enagic, че влезе в живота ми през 2017 година и цялото ми семейство се радва на чиста, жива, водородна, антиоксидантна вода. За мен компанията Enagic е компанията, която предлага комплексна грижа за цялото семейство във всякакъв аспект. Освен водата, която има уникални свойства, и ние и се наслаждаваме всеки ден и имаме тази привилегия да детоксикираме нашето тяло ежедневно, компанията предлага една уникална спа-система, домашна спа-система, с която имаме удоволствието да се къпем и да се грижим за нашата кожа, коса, да бъде тя здрава, добре изглеждаща, добре хидратирана. Освен това, компанията предлага и хранителна добавка куркума, която е отглеждана, поливана и след това пречистена с канген вода и събрана в едни такива малки гелообразни патентовани капсули. Знаете, че куркумата е антисептик, има антиоксидантно действие, противовъзпалително. Тя наистина е желана част от нашето ежедневие, т.е. тя допълва добре нашето ежедневие. И не на последно място по важност е уникалният продукт M-Guard, което означава Bodyguard, нещото, което ни предпазва от вредното влияние на електромагнитното излъчване, което се намира навсякъде около нас. Или ние имаме уред, с който се предпазваме от вредната електромагнитна радиация. Ако искате да научите повече за ползите от всички тези продукти, които предлага компанията Enagic, потърсете ни, свържете се с нас. Ние с удоволствие ще ви разкажем тайните за здраве, дълголетие и спокойствие, които предлага компанията. Очакваме ви! Пожелавам ви една ползотворна, здрава, успешна 2025 година.